Това видео обяснява техническата конструкция на биомикроскопа. Биомикроскопа се състои от две основни системи – осветителна система и система за наблюдение. Осветителната система се състои от рефлектор, източник на светлина, кондензатор, апертурна система, обектив и различни филтри. С тяхна помощ може да се зададе светлинен процеп, който се регулира на ширина и височина, както и светлинен кръг. Осветителната система отговаря на принципа на осветление на Кьолер в леко модифицирана форма. Предимството на това е, че се постига равномерно осветяване с регулируема рамка. Освен това, изображението на процепа се проектира в обектната равнина на наблюдение. Системата за наблюдение се състои от стереомикроскоп с сменяеми окуляри, през които се вижда триизмерно изображение, и преобразовател на Галилеевото увеличение, което може да се регулира от 8 до 40 пъти. Двете системи, принадлежащи към биомикроскопа, са монтирани на общ носач. Прави се разлика между два вида биомикроскоп Zeiss, където осветителната система е под системата за наблюдение, и Хакштрайт, където осветителната система е отгоре. Ако биомикроскопа е настроен правилно, светлинният сноп и фокусиращата равнина на микроскопа имат обща ос на въртене. Тази настройка се нарича съединени спрегнати компоненти. Предимството тук е, че и двете системи могат да се движат независимо една от друга или заедно, като яснотата на изображението се запазва. Така при изследване на предния очен сегмент, възможно осветяване и наблюдение се задава от всеки ъгъл. Ако системата на биомикроскопа е отделена една от друга, осветителната и наблюдателната колона имат собствена ос или равнина на въртене. В зависимост от производителя, биомикроскопите се различават минимално по отношение на работата и възможностите за настройка. Затова трябва предварително да се опознае уреда, който ще се използва. Въпреки това, основният функционален принцип и комбинация от осветление и система за наблюдение е идентичен при всички устройства.